Здравейте хора, днес ще снимаме на Майнкрафт. Извинете, да кажа извинете, че толкова време не съм качвал, просто се нямам време, особено с апдейти на други игри. И сега, много първо, извинете за това. Сега ще играем малко Майнкрафт. Не знам колко ще е дълго това видео, предполагам 10-15 минути. Аз ще съберем малко дърво, ще убием тези крави. Ще се направим там къща, примерно. Да, не точно къща, по-скоро дупка, но все е та. Ще направим някаква мина, ще покопаем малко и ще е това за първи епизод на Survival Minecraft епизод 1. Падни. Вече ми стана доста кофти, защото 2 епизода заснех и двата не се получиха. В единия нямаше аудио и не се чувах как говоря. И се говорих сами като луд. Първия дори не записвах. И този епизод надявам се да се получи и ще се получи. Вече всичко прегледах, всичко е окей. Хайде, крава. Харесвам местото, на което ме спална, между другото. Чисто е, има дървета. Хубав баем. Там виждам захарната стига. Добре. Ще съберем още малко дърво. Ще намерим подходящо место. Извинете, гласуваме малко дрезгов. Ще намерим подходящо место за къща. Ще направим, както казах, ще покупаем малко и това ще. Така. Така. Доста време не съм играл Майнкрафт, тази игра. Но сега вече ще играя и ще качвам клипове на нея. Това се подразбира, де. Малко ме е странно, защото в предишния епизод, който не се получи първият, докато се намеря место за къща, събрах 30 спанжови, а тук вече имам 20. То за първите 3 минути. Типа. Да, ще кажа къде ми е крафтинга. Между другото, мога да качвам и на други игри, като Лига, примерно, CS. Днеска е петък, 11. Да, 11 сме. Петък 11, 2016, разбира се. И утре се пада събота, понеделник ще почиваме заради изборите. И ще има доста време за качване, може да качвам клипове с Pixel. Така. И да, примерно Build Wars, Sky Wars, мога да играем малко CS, Лига примерно. И на Лига ще стане. Вау, 40 паншоли за пъти времето. Не знам. Тук някъде не е лошо место за живеене. Между другото, пишете коментари дали ви харесват да качвам или не. На какво да качвам още. Примерно ако играя в сървър, какво да играем на Майнкрафт. Или всякакви такива работи, които ми вълнуват. Крипър. Не знам дали вие го виждате. Между другото, да ви кажа, ние в принцип си говорим по една геймърска програма, като Skype, подобно, само че аудио такива работи се чуват много по-хубаво, няма толкова странични шумове, като шумене, бучене, вече климатически работи. И тук ще ми показа преди да започна, преди 20 минути, че Pixel
играе Майнкрафт и вероятно и той скоро ще качи нов клип на Майнкрафт. Не знам дали ще е survival или не. Това си нямам идея. Не сме говорили за тази тема с снимането с него. Вижте просто колко пържоли кожи. Къде да живея? Порки! Между другото играя на версия 1.8.9. Това Равин ли е? Yes. Добре, още няма да го експлорваме, разбира се. Зле бързо да се почуня някъде. Скоро си направя нещо там. Барака, примерно. Там видях някаква планина. Искам да дупка, нали, забита от някаква планина, а после си направя хубава къща. И после ще опитам да си направя хубава къща. Ще има доста свободно место за къщички и такива работи. И за всичко, което ви хрумне. Така, не знам. Тук нещо чувам зомби. Да, и аз също. Сега си клипа, той ще е половината клип ходен. Добре, няма се че. Добре, ето. Къща. Да. Малко да оформим. Добре, но тези дупки лесно се превръщат в някаква къщичка. В принцип, много често не го правя, но сега ще го направя. Надявам да стане хубаво. Между другото, за този епизод мисля да... Не знам дали съм го казал или сбъркам с друг епизод. Да, казал съм го май. Да. Примерно така, да, всъщност не е лошо. Така... поне. Всъщност беше служи, че... Циклям колко съм гладен. Правя вратички, ще направим. Там. Да. Клиповете няма да са много дълги, но все пак няма да си толкова кратки. Примерно, не знам, 10 минути според мен горе-долу добре. Така. Съберем малко кавастон.